Ето това е кучия дрян. Дето отвътре е кух. И като щупиш някаква тънка клечка, става космите за миене на зъби. Влакната. Кучи дрян. Да, бе, знаеш къв част я не може ти дам, бе, ще си беш путката майна. Ще ти по майката част я не може ти. За разчастен мод. Тапела част е не мусна. Вашата майка трябваше да е да откача и тази тапела. Не, минаваме просто и заминаваме на това. Да. Да.